Здравейте, професор Давидова. Гледай. Тя е с доклад. Доклад. Ученическа практика в университета. Точно да съм. През последните години, поради сериозното замърсяване на околната среда и многобройните сигнали за влошаване на качеството на хранителните продукти, хората се ориентират и търсят фермерското в дадения продукт. Известно е от научна гледна точка, че фермерските продукти, в това число и сиренето, притежават уникална микрофлора, която все още не е добре проучена, а е така ценна и необходима за нашето здраве. Бялото саламурено сирене е традиционно сирене, разпространено най-вече на Балканите и в Европейския съюз. То се произвежда от пълномаслено мляко и заема над 39% от цялото производство на млечни продукти. Производството на сирене позволява да се концентрират най-ценните вещества от млякото. Сиренето се произвежда чрез сложен биохимичен процес, който превръща млякото в ценен и питателен продукт. Различните видове сирена се произвеждат в над 130 държави в света. Европейският съюз остава водещ износител на сирената. Благодаря. Благодаря, Цветомира. Сега от бактериите се насочваме към лечебните растения. Тук ще дам думата на Мартин Стоянов. Доказано е, че здравословният начин на живот намалява риска от сериозни заболявания и преждевременна смърт. В момента Европа е изправена пред предизвикателството да адаптира своите политики и стратегии, за да осигури остаряване на населението в добро здраве. Зелена фасада в Европа, която е в вид на трапец. Такива платформи са Khan Academia, която е най-често използвана, и Coursera. Khan Academia, която е разработила различни уроци на английски език, дава голяма възможност на учениците да се познаят по-подробно с учебния материал. Също така изкуственият интелект дава моментална обратна връзка с ученика. Изкуственият интелект може да подпомогне за съставянето на различни 3D модели, симулации, като има точно урока от учебника, да може да направи тест, който учениците като решат, да може да им даде моментална обратна връзка, да ги оцени, като правилно анализира и предоставя на учениците подробна детайлна обратна връзка. Пример за чат-ботове, които много често използваме, това са Cloud AI, ChatGPT, Gemini, QuenAI и много други. Всички те могат да ни помогнат с различни презентации, диаграми, учебни материали, които учениците могат да използват, за да се подобрят успеха в училище. Най-големият, най-често използван модел, това е за ChatGPT.
който е създаден с цел да ни като му се зададе, тук е даден примерът за природно-научен музей в България, той може да ни генерира картинки, може и да кажем на учениците как изглежда един природно-научен музей. Друг пример е Cloud.ai. Той на същия принцип генерира тестове, създава задачи, постери, като анализира и голям обем от документи. Примерът на две жълти мишки, като доминантните хомозиготни умират, а хетерозиготните, рецесивните хомозиготи остават, оживяват. Тук искам да кажа, че изкуственият интелект не дава правилни снимки и не може да се разбере. Ето тук е този пример, не може да се разбере дали да се разбере от кръстовската. Правилно дава теоретични знания, но като изображение той не ни дава конкретно. Друга алтернатива от Google помага за разработването на лекарства, терапии и за разбиране на еволюционните процеси. Примери за платформи, които се използват в информатиката. Едната е Blast, а другата е AlphaFold. И двете програми ни дават нагледно последователността от протеини, последователността в ДНК и РНК, как изглеждат и прогнозират каква ще е следващата структура. Социалните аспекти, ролята на учителя е той не може да бъде заместен от изкуствен интелект. Също така като дигитална система, учениците правят прекомерна употреба с изкуствения интелект, а събирането на тези въпроси трябва да бъдат решавани и внедрявани в образованието. Други примери тук са дадени примери за различни успешни проекти, свързани с изкуствения интелект, като IBM Watson е създаден на база изкуствен интелект, който анализира огромни количества учебни материали, предоставя и дава препоръки на учениците какво да учат и помага. Други примери за успешни проекти е CentreTech, който е разработен от екип от учители, невролози, технолози, който анализира данни